И здравейте от мен! Добре дошли в днешния влог. Днес ще прекарате деня си с мен. Станах доста рано, въпреки че в момента е 12 часа. Сигурно станах към 8:30. Обаче просто имах доста ангажименти, които трябваше да направя, като по това имам предвид, че понеже ходя на курсове по кормуване, правих много листовки и една от тях успях да взема, което е добре. Аз започнах в вторник, а сега е петък, което е много добре. Само 2 пъти съм ходила на теория. И днес ще ходим, всъщност ще ви взема с мен. И освен това, обработвах няколко видеа, за да мога да кача днес, защото изоставам доста. Имам 2 часа да сготвя и да оправя целия апартамент. Не знам как ще се случи, обаче до 2:30 аз трябва да съм тръгнала за теория. Така че, нека да не губим повече време и да действаме. Сега се обличам и веднага се връщам да ви покажа. Тук хора вкъщи стават някакви паранормални неща. Иначе, така съм ви оставила, за да мога да ви видите аутфита. Нищо, че не ми виждате главата. Ето това, тези дънки, които много сладко, много харесвам това, че има кабелчета отзад. Са ми любимите просто. И тук ще ви оставя и Instagram страничката на тези, които ме изпратиха дънките и наистина съм супер доволна, защото по принцип не мога да си нацеля размера напоследък на дънките и тези са еластични и са балон и нямам търпение да им изкупа всичките дънки балон, така че ако гледате това видео, да знаете, предстои да изкупя всички видове дънки балон. Така, обличам се и отивам до магазина да взема картофи, защото ще правим картофи със сос бешамел и ни трябват картофи. Показвам ви моето котенце пред блока. Обожавам го. Много е сладко. Да, ето така сме всеки ден. Нали? Айде де! Така хора. Готови сме с картофите. Така. Това, което ще направим, разбира се, очевидно близко до акъла, ще обелим картофите. Не тъй само каква тава извадих аз. Това е ръката ми. В тази тава правим, защото сме 6 човека вкъщи. Заради това взех и още картофи, защото в шкафа има 1 килограм. Взех още килограми 300. Ще режем, докато не запълним тавата. Междувременно си превъртаме ергена, защото малко изпуснах. Не малко всъщност, доста изпуснах. На втория епизод съм към края заради това. Иначе ще трябва да изгледам само още 3 тази вечер. Готови сме, овкусили сме и слагаме да се пече. Опа! И сега печем, докато не станат готови. И изваждаме дрехите от
пералнята и ги мятаме. Така, хора, остана ни половин час, буквално. Сложила съм картофите да се печат, остана само да пусна прахосмукачка, като сега ще го направя докато се печат картофите. И след това се надявам да остане време да направя соса бешамел. Надявам се да станат картофите, да ги оправя и да тръгна на време. Ето ни вече картофите готови. Понеже картофите не станаха на време, се отказах да хода на теория днес. Така че ще отида чак в понеделник. Така или иначе днес трябваше да правим листовки просто. Ще си ги правя вкъщи и ще се упражнявам. И така. Добро утро, хора. Тъй като вчера след това просто бях много заета и правих листовки, обработвах видеа и тотално забравих да снимам повече. Часът в момента е 9:30, преди малко станах, събота е и имаме доста работа и днес, да снимаме видеа, да ги обработваме и така нататък, така че се взема и днес с мен. Така, приятели, прибрах се, изкъпах се и вече е време да снимаме видеа. Като имаме да снимаме супер много видеа, поне за цялата седмица, защото цялата ми седмица е натоварена. Както казах, съм си започнала курсовете по кормуване и цяла седмица трябва да ходя, защото в края на седмицата просто ще правя вътрешния си изпит и задължително трябва да го взема, така че трябва да наблегна много на това. И затова реших днес да снимам абсолютно всичките си видеа за седмицата, за да мога да поне това да ми се отпусне работата. И да, тук сме си подготвили мястото. И да, след като снимам, ще ходим до мола да си купим някои неща. И да, малко ще се поглезим. Така че, до после. И така, хора, заснехме всички видеа и сега пристигнахме в мола и ще ви снимам след малко. Така, хора, сега чуваме да ядем. Дадоха ми такова на Иван. Много. Не знам. Да. И от чоризото. Сега отиваме по магазините малко и отиваме да поразгледаме малко нещата. И да. Какво видя? Аз? Да, с чантата. С чантата? Извинявай, не знаех. Отиваме към магазин номер 2. Ето, хора, прибираме се с 2 торби. От 2 магазина похарчихме 250 евро. Няма да коментирам. И сега решихме просто направо да се прибираме. Само да ви кажа, че имаше една промоция. 5 дрехи за 10 евро. Нямаше как просто да пропуснем и толкова бързах да избера, защото не бяха останали почти никакви дрехи. И аз трябваше да избера 5. Много трудно беше, много труден избор, но
Има и подаръчета за хора около нас. Зелено. Уф. Това ли се качваме? Така, хора, прибрахме се и сега ще ви покажа какво си взех. Започвам като ето това горнище, че е извадено, да ви го покажа. Просто чисто черно горнище. И да. Така, започвам с ето тази блузка, която детайла е ето това. Наистина седи брутално. Много добре. Си го комбинирах с един панталон, който ще го покажа след малко. И аз доста харесвам такъв тип блузки. Имам всъщност още една, която е на пауз и не съм спирала да я нося. Следващата блузка е ето тази. Пише чоклет. И е в такъв интересен цвят. Пробвам нови цветове. Така, това е единия панталон, който си взех. Панталон с широк крачо, който детайла е ето тук бялото коланче, което много добре ми седи, много ми харесва. Другото е ето този панталон. Доста интересен цвят за мен. Аз лично не съм носила такъв цвят, особено за панталон. И, както казах, експериментирам с цветовете. Ето. Много добре седи. Това е панталона, всъщност, която си комбинирах черната блузка с отдолу, където висят блестящите. Ето тази. Много добре изглежда. Просто направо се влюбих. И в магазина си казах колко добре съм си комбинирала само дрехите. Върнах от само 3 от всичко, което си избрах. И да. Последното нещо, което е ето това пуловерче. Много ми хареса и за сега е супер. Той е от промоцията, където ви казах 5 дрехи за 10 евро. Да съм очарована. Всъщност, че някой не е взел това пуловерче, защото другите неща бяха горе-долу. И да. И последното нещо, което си взех, са обувки. Като са матчинг с приятелят ми. Понеже той си взе обувки и аз си взех същите. Много са яки, просто много са готини, много хубаво седат. Топ! Не ви показвам какво си взе приятелят ми. И да. И мисля влога да приключи с тук и сега. И ще се видим следващия път. Чао!